Времето на Гаргантюа бе разпределено тъй, че обикновено се събуждаше между 8 и 9 часа, независимо от това дали се бе съмнало или не. Така му бяха предписали неговите учители богослови, позовавайки се на думите на Давид. Vanum est vobis ante lucem surgere. Здравейте, приятели, аз съм Петко. Остава съвсем малко до най-голямото ни събитие за годината, пролетното издание на Ratio Forum. То ще се проведе на 3 юни в София Tech Park. По добра традиция ще ви срещнем с международни лектори, които ще ни разкажат за социалния живот на динозаврите, за многообразието на живота и за рисковете и предизвикателствата пред генното инженерство. Сайтът е ratio.bg/spring. Там може да откриете повече детайли за програмата и, разбира се, да си купите билети, които се изчерпват доста бързо. Очакваме ви! Тогава, за да предизвика прилив на животински токове, той риташе, подскачаше и се търкаляше в леглото, а после се обличаше според сезона, но най-често надяваше широка и дълга дреха от груб влакнес плат, подплатена с лисича кожа. Накрая се сресваше с гребена на Алмен, сиреч с четирите пръста и с палеца, тъй като учителите му казаха, че да се реши иначе, да се мие и въобще да се полагат грижи, да полага грижи за чистотата си, ще рече напразно да си губи времето на този свят. След всичко това, той отива по нужда, пикаеше, плюеше, оригваше се, пардеше, прозяваше се, храчеше, кашля се, хълцукаше, кихаше, секнеше се като същински архидиакон и накрая закусваше. А на закуската, за да не се бои ни от хлад, ни от влага, му предлагаха тлъсти момици, сочни бифтеци, чудесна шунка, вкусна ярешка скара и дебели филии хляб, натопени в прочутата манастирска чорба. Най-подир, напълнил пикалника догоре, той сядаше да обядва и тъй като по рождение си беше флегматичен, започваше с дозини бутове шунка, спушени говежди ежици, хайвер, наденици и други палещи на вино мезета. Междувременно, четирима от неговите хора в надпревара подхвърляха в устата му пълни лопати горчица, а той, за да облегчи бъбреците си, на един дъх изпиваше, не мога да ви кажа колко бяло винце. И отново, хапка и мръвка, според сезона и според апетита, и преставаше да яде, чак когато коремът му се надуеше като гайда. Колкото до пиенето, то нямаше ни край, ни мяра, тъй като Гаргантюа считаше, че границите и запрещението за пияча се появяват в оня миг, когато подложките на пантофите му набъбнат с половин фут. Пикалника. Като архидиакон обаче е най-якото сравнение. Нали, това е. Абсолютно over the top беше цялото нещо. Ренесансова пишна словесност, стихийно избликнала и с един от големите романи на европейската цивилизация Гаргантюа и Пантагрюел на Франсуа Рабле. Роман, който изобилства с всевъзможни обсценни думи, с описания на различни физиологични функции, сред които особено място действително се заема от лакомията, угощенията и богослуженията, бих казал даже, които героите отдават на своите стомаси. И това с горчицата, нали, където му тъпчат в устата горчица. Лопати. Лопати с горчица. Добре, очевидно днес ще си говорим за лакомията. Са, Стояне, искаш ли да вземеш подиума и да подложиш за лакомията? Нали? Къде искаш да отидеме днес? Къде ще ни закараш? Ами това е поредният грях, с който се захващаме, след като направихме за гнева. Да видим докъде ще стигнем, нали, в този поход на гнева. До ада. Докъде? До ада. Докъде другаде? Да, всички добри намерения водят до там. Нали, този грях, според мен, показва едно от най-важните неща на греховете, а именно счупената мяра. И целият разговор за лакомията е всъщност за това какво правим, когато отидем отвъд тази мяра. Нещо свръх онова, което ни е нужно. Разбира се, лакомията има много. Тя не е само хранителна, така да се каже, обсесия. Тя е нещо, което може да бъде открито на много места, там където всъщност прескачаме мярата. Така че ми се иска всъщност в разговора ни да започнем от това, което най-много обичаш. Нали? Малко разговор за това, що е то лакомия. И тук имаме Валя, ще ни даде няколко подсказки от хора, които разбират, нали, какво представлява лакомията, т.е. няколко различни описания на лакомията. Да видим къде, според мен, ще е любопитно, лакомията създава проблеми, защото, да речем, в Рим
Имаме много огощения, в които тя никога не е създавала проблеми, лакомията. Като идва християнството, изведнъж става някакъв сериозен грях. Може би има причина за това. Тоест да видим тая лакомия, която сме определили или разгледали в различните разновидности, защо и къде създава проблеми. И най-накрая да погледнем и за възможните решения, как решаваме проблема с лакомията. Тоест има ли някакви инструменти, които включително и съвременния капитализъм ни предлага за това да се справим с този грях ефективно, бързо и така категорично. Аз така си мисля да го направя. Тоест съвременния капитализъм се включи в първите 5 минути на днешния епизод, което е едно добро начало. Той е интимно свързан с лакомията. Да, капитализъм и лакомия. Доколкото тя има отношение към желанието, а желанието е немислимо в извън социалния контекст на производството и на икономиката днес. Аз искам да кажа и да подкрепя Стоян за това, че когато ние говорим за смъртните грехове и по-специално за лакомията днес, винаги става дума за нещо друго. Всъщност става дума за определени етически регулации и нормативни режими, които моделират отношенията на субектите със самите себе си. Тоест, винаги се говори тук не просто за това, че някой проявява чревоугодие, някой угажда на червата си, нали? Преди малко казах, някой богослужи и боготвори стомаха си, а за това в какви отношения се намира той със самия себе си, в какви отношения се мислят душата и тялото, как се реализира онова, което се нарича въздържание, как се управлява желанието, как човек може да си послужи с духа в борбата си с тялото, защо има необходимост от това да се борим с тялото и така нататък и така нататък. Винаги аз си мисля, че това е фокусът на всеки един, на всеки един от смъртните грехове и съответно от темата за смъртните грехове подсказва именно такъв тип дискурс. Аз ще започна с една интересна феноменология, която е предложена от папа Григорий Велики през 6 век. Обикновено папа Григорий се цитира като един от първите кодификатори на смъртните грехове в западната култура. Всъщност той се опира на един много ранен текст, на един от така първите и най-ранни отци на църквата, Евагрий Понтийски, който има един текст, преведен на български включително, ние ще го дадем в линковете, който се казва за различните зли помисли. Този текст се приема като стандартен, фундаментален за структурирането на християнското мислене по отношение на това, което се нарича смъртни грехове, които в този текст все още се представят като помисли, като зли помисли, като начин, по който бесовете съответно пленяват и съблазняват учелниците в пустинята. Папа Григорий, надграждайки списъка на Евагрий, всъщност той не го надгражда, го скъсява, защото Евагрий изброява 8 бяса, папата ги свежда до 7, спирайки се на лакомията, я дефинира през 5 пункта, които се състоят в следното. Значи, най-напред лакомия се проявява във всички онези случаи, в които ние ядем твърде скъпа храна. На второ място, лакомия се проявява във всички онези случаи, в които ние се храним с твърде изискани ястия. На трето място, лакомията е свързана с излишеството от храна, която се приема, с огромното количество. След това на четвърто място лакомията се проявява в твърде скорошното ядене, т.е. твърде честото хранене. И накрая, може би най-важният момент, на който най-много се поставя акцента, лакомията се появява тогава, когато яденето е твърде страстно и твърде невъздържано. Във всички тези случаи обаче, както и Стоян при малко каза, имаме на лице трансгресиране на някаква мяра. Човекът излиза от онзи чин, който му е зададен от Бога, от неговия творец, и поставя творението пред твореца. Излизайки от чина си, от местоположението си, човекът поставя творението пред твореца. Това е един устойчив израз, който ще се среща в християнската литература и философия през цялото средновековие. Че грехът е в това, когато ти поставиш творението пред твореца.
ще ми позволиш обаче да сваля нивото една идея надолу. В смисъл, аз това, което чувам в целия опис, в крайна сметка е, нали, пекалено скъпа храна, пекалено хубава храна, пекалено често, нали, да mm-hmm. имаш достъп до храна, или пък не дай си Боже да изпитваш, нали, голямо удоволствие от нея. Mm-hmm. В крайна сметка е свързано именно с удоволствието. Нали, смисъл, защото ти, нали, придобиваш някакво удоволствие от цялото това начинание. Mm-hmm. Нали, мисъл, ти започваш да копаеш удоволствие mm-hmm. там. И то в контекста на християнството удоволствие е за ново-ново. Нали, смисъл, там не бараме удоволствие. И, нали, очевидно аз имам фундаментален проблем с това нещо. Мисъл, аз не мога да разбера къде е границата. С християнството? Може да подгаднеш с не може да разбереш. Може би не може да разбереш къде е границата между двете. Но според мен точно тая. Залагането на граница тук е много въпросително. То очевидно е въпрос на граници. Но какво е примерно много вкусна храна? Какво е да се наслаждаваш на храна толкова много, така че да е неблагоугодно? В смисъл, аз примерно обожавам да готвя. Мисъл, на мен ми доставя самото действие и готвене, само по себе си ми доставя безкрайно количество удоволствие. След това, когато съм сготвил, особено за хора, които обичам, нали, съответно приятели, приятелката ми и така нататък, самия акт на добре сготвената храна, в смисъл, изпитвам безкрайно количество удоволствие. На нас готвил ли ние някога? Казах на приятелите хора, ми и на приятелите. Той не обича нас. Да, очевидно. Мисля, че тук беше още в формулировката. Не можех да не направя тази. Не можех да не направя това. Да го посочим на зрителите. Беше да не се не бисквити са, в смисъл, ние там нещо гризини. Та, слънчо. Та, след това изяждането на тази храна, аз имам нула свян да изпитвам максимум удоволствие от нея. Мисля, ще си оближа пръстите, както се казва. Не? Мисля, искам да се пръсна, ако ще, от това нещо, защото аз съм го направил в, нали, сетъпа, който аз съм си поставил, и съответно считам, че това е мое право да мога да го направя. И не виждам нещо грешно с това. Бързо вмятане и може би после Стоян иска да каже нещо. Да, действително има проблем между удоволствието и християнство, така да се каже, много грубо го назовавам. Но аз и мисля, че тук рамката е малко по-различна в това, което аз говорих преди това. Идеята е, че когато ти се обърнеш към творението, ти всъщност обръщаш гръб на Твореца, което означава, че отклонява душата ти от нейния естествен стремеж. А естественият стремеж на душата е отвъдния свят, постигането на съвършенство в отвъдното. Перспективата, от която ти говориш, е забележително иманентна перспектива. Тя е свързана с развиването на талантите на човека, с човешкото усилие, въображение, творчество, видяно през кулинарното изкуство, но тя е свързана с едно, бих казал, търсене на щастие в този свят. Mm-hmm. И съответно това показва и двата различни режима, в които функционира лакомията, да кажем, в християнството, и след това, тогава, когато във Франция, например, ще се създаде гастрономията, ще се отворят ресторантите, ще се създаде това, което се нарича висша кухня и така нататък. Mm. Аз бих казал, че всъщност лакомията има малко общо с удоволствието, и с това ще е изненада, между другото, да. Защото това е бърнаута на удоволствието, според мен. Лакомията е това твърде, което видяхме във всичките определения, което всъщност не позволява на удоволствието да бъде себе си. Реално. Защото в повече случаи лакомията е тъпчене. Нали, то е физическо, даже самонараняване понякога. Ето това е лакомията. Докато удоволствието е нещо съвсем различно. Да, удоволствието може да е от нещо много малко да бъде причинено и да бъде удържано. Тоест без никаква лакомия може да има удоволствие. Даже аз бих казал, че само без лакомия може да има удоволствие. Така че това, което ти правиш като връзка между двете, според мен не е задължително. Напротив, аз прочитам лакомията като невъзможност на едно желание да стигне до своето удоволствие, което го мултиплицира, хипертрофира и го превръща в чудовище, което обаче те наранява. И затова е проблем лакомията. С което принципно аз съм, това, което ти казваш, е по-близо до това, което аз правя като дефиниция. И съответно полагането на тая граница, според мен, е важният момент. Но минавайки през тази дефиниция, където говорим за скъпа храна, вкусна храна, храна, от която изпитваш пекалено много удоволствие. Ами не, това е просто, че тъй като не можеш да изпиташ от обикновената храна, от белия хляб, деца вика, удоволствие, ти го търсиш там, където няма и да го намериш. Или най-вероятно ще го намериш, но за известно време. Разбираш, това са субституенти на удоволствието, които обаче са, нали, в огромни количества или все някакви твърдини, нещо твърде, mm-hmm. защото ти не можеш да намериш обикновеното и да изпиташ удоволствие от него. Тоест това е една компенсация в крайна сметка. Лакомията, която обаче е отворена към безкрайност.
Тоест, нали, ти няма как да получиш там нещо. Това е едно зациклило желание. Затова казвам, че е бърнаут на удоволствието. Защото това желание не може да излезе от самото себе си. То не може да, не може да донесе онова удоволствие, към което иначе едно здравословно, хайде така да го нарека, желание по принцип води само по себе си. И затова лакомията се появява. Защото някакъв бък има в желанието. Но отново мисля, че тук имам проблем конкретно с тази дефиниция. Продължавам да нямам проблем с това, което ти казваш, но нека да го минаме през пример, защото те са няколко точки, през които може да минем. Едното е прекалено скъпа храна. Ами аз мога да ти кажа, че примерно ако отидеш в... избери си рандъм, нали, ресторант с две Мишлен звезди и така нататък, където е безкрайно скъпо и прочее, има не нисък шанс ти да изпиташ удоволствие, което е, нали, сериозно от тая храна. Не мисъл, шансът е, че, нали, няма да е тъпчене с цел, нали, просто да си натъпчеш нещо в лицето. Нали, тоест, ето, това е пример за наистина нещо, което трансгресира някаква средна стойност на вечерята ти. Нали, не е от комат хляб да изпиташ удоволствие със сигурност, ще платиш ни 500 евро за да вечереш при Рене Редзепи, примерно в Копенхаген, нали? И това лакомия ли е в такъв случай? Със сигурност си платил много повече и това се вписва в тази дефиниция. Интересен момент е, че онова, което се нарича днес висша кухня, вече залага не на количеството, както е добре известно. И в този смисъл, когато отидеш и посещаваш топ световни ресторанти, самата идея да се тъпчеш е идея, която е отречена. Тя е нонсенс в контекста от значение, в който ти се намираш. Нека все пак да се върне малко исторически върху този момент, който историята добре ни демонстрира и който е свързан с базисния дефицит на ресурси, чисто и еволюционно, ако го вземем, и с огромния недоимък, който фактически съпътства европейското човечество поне до 17 век. Произволно говоря. В момента, но който със сигурност е налице през средновековието. И съответно в този контекст може да си представим какво означава да се яде много и по-точно кой може да си позволи да яде много. Но трябва да кажем и следното. Споменати Евагрий Понтийски и други отци на църквата винаги свързват лакомията с други грехове. Аз ще прочета малко по-нататък един цитат, който ни казва, че лакомията подготвя идването на всички останали грехове. На едно място в един християнски текст тя е наречена врата към греховете. Евагрия нарича майка на греховете, защото тя е тази, която, устрастявайки тялото, подготвя устрастяването на душата. И тя е тази, която подготвя човека той да бъде пленен веднага след това от похотта, от гордостта, от алчността. Защото всъщност ние можем да видим, че лакомията се намира в връзки както с похотта, телесното желание, така и с алчността, защото е свързана с придобиването, натрупването и с консумирането. Някакво разхищение. Което е абсолютно разхищение и което е, аз много харесах този израз на Стоян, то е едно зациклило в себе си желание. Лакан, за който най-накрая може би ще стане който е кръста на лакомия. Отново за него, ще диференцира категориите на желанието и наслаждението, или онова, което е нича жуисанс. Това е онзи опит, който е опита за абсолютен трансгрес, опита за абсолютно престъпване на всички граници, който не може да бъде символизиран, който стои оттатък и който е едно постоянно репетиращо движение в себе си. Това, което Стоян каза, това усещане за това, че всъщност има един опит, който колкото ти вреди, толкова те и задоволява, и той те задоволява доколкото ти вреди и те вреди доколко ти задоволява, е всъщност работа на тази категория на наслаждението, нали? Която е така основна за мисленето, впрочем, на всички зависимости. Но тук, между другото, ти е във втората част на нещо, което казваш, повече го обръщаш към себе си, докато в началото мисля, че аргументацията ти доста добре полагаше обезпечението за тая дефиниция, нали? Че ето, нали, прекалено скъпа, прекалено еди каква, прекалено много, тя е свързана именно с ти като влизаш в някакъв ексцес, нали, като
нали, придобиваш нещо, което е повече, отколкото е окей, ти по този начин нали, полагаш някаква вреда на хората около себе си. Нали, ти знаеш, изнемаш повече, отколкото ти е мяра на теб и по този начин именно вредиш на обществото. Окей, окей. Тоест, тук минава през външното. Да, съгласен съм с такава формулировка и само да кажа, аз го забравих, но ти ме подсети. А когато казах, че чревоугодието често се мисли като майката или вратата на всички грехове, или забележете, може да кажем дори гърлото на всички грехове, защото чревоугодието е това, което първо идва, защото то е на гърлото. То е правото черво нали? На всички грехове. Първо е гърлото, после е правото черво. Това значи, че консумирането на твърде скъпа храна, разбира се, е свързано с суетата. И когато преди малко ти каза за този социален жест, за този престиж, който се акумулира в това ти да отиеш в най-скъпия ресторант на света, всъщност тук вече онова, което играе, не е просто чревоугодие, защото пак това е нонсенс да се натъпчеш такъв ресторант, но е суетата, която се промъква от това. Това съм по-съгласен, да. Точно така. Значи, виж сега, ти щях ти отговоря на това нещо, ама отиде на друго място. Всъщност, да. Лакомията е не свързана само с количеството. Нали? Mm-hmm. Защото в един момент ние произвеждаме качество с отношение към него, като към количество. Реално, качеството отдавна вече не е качество, е количество, само че в, как да кажа, в друг репертуар. Нали? Това, че ям качествена храна, означава, че имам огромно количество пари. Това, че правя някакво друго нещо много качествено, означава, че имам огромно количество пари. Всяко едно качество в нашия капиталистически свят, любо, е количество. Нали, е въпрос на количество пари. Нали, как се казва, нещо мога да купиш с пари, мога да купиш с какво? С по-малко. Не, с много пари. Нали, поради тая причина, всъщност, качествата в нашия свят повече или по-малко са количества. И от тази гледна точка, лакомията към качество на храна е всъщност количествен феномен. Няма никакво качество там, разбираш? То дори е някакъв социален театър, в който това може да е най-тъпата храна, просто да се изповръщам след това, обаче, нали, тя струва 500 евро. Видя, качеството на храната ти дефинира през количеството пари, които трябва да платиш за нея. А съгласен съм с това. Затова ти казвам, че всъщност това, нали, така да кажа, изместване на фокуса към качество, всъщност не е никакво изместване на фокус, всичко е количество и пак е лакомия. Нали, защото ти реално не, аз мога да, с качеството на храната може да е нещо, което е 500 бе. И тази качество на храната, наистина, ето това е качество, ще се наслъда тук, ама ще се взривя. Нали. Обаче хората, които отиват в Мишлен 20-17 хиляди звезди, нали, всъщност те не отиват за звезди. Да, те отиват заради количество. Ама отиват заради удоволствието, не заради количество. Защото те точно това, дали ще е през 10 кофи KFC, нали, или съответно през някакво малко дребно нещо, за което са дали 100 евро и така нататък, винаги обещанието е някаква... Нали, някакво удоволствие, което ще излечеш. Пълно ти стоиш и как ми седе хрупкаво пиле точно в момента. Нали, или съответно искам да ям там най-газарското нещо, което еди кой си е направил. Да. Свързваме с някакво обещание, да, че ти тук ще си направил, нали, фантастично преживяване ще се случи на тебе. И вече как го опосредстваш това нещо? Дали е с пари, дали е с просто, нали, да си съсипеш черния дроп или нещо друго, нали? Тук между другото разговора не бяхме говорили за това, ама за Мастър Шеф и всички тези кулинарни предавания, включително Hell's Kitchen и така нататък. Аз между другото не съм гледал в същите такива. Значи това е абсолютно ти показва. Как? Това е много, това е като порно. Нали, това е порно с храна. Аз порно не гледам. Съжалявам. А въпросът е, че това имаш да учиш, бе, Любо. Единственото нецензурирано порно. Нали, това е всякакви кулинарни шоута, нали, в които виждаш, нали, ексцеси с храна, реално и хвърляне там. Ти, ако си жури в едно такова предаване, ти можеш ли да изядеш всичко това? Те даже сега направят някакви такива етически практики, най-накрая дават на различни хора, които да ги ядат, защото ти ако трябва да откусаш от 20 човека, които са готвили нещо, нали, то е невъзможно това. Ето това вече е, даже тя е професионална лакомия, защото аз съм шеф, мастър шеф и така нататък. И трябва да опитвам, очевидно тая храна не е създадена за ядене, разбираш ли? Очевидно това качество е само количество. Нали, от тази гледна точка тази храна е деконструирана, тя не е храна. От тази гледна точка аз като отивам да ям в един такъв голям ресторант, така, аз не отивам с адженда.
Нали, друг някой ми определя менюто. Той ми казва, това е най-хубавото. Ма то много гадно е. Бе, как гадно бе? Нищо не разбираш. Нали, смисъл, как е гадно? Аз съм го направил. Струва $500 това нещо. Как ще е гадно е? Нали, поради тая причина, тая свобода, която, нали, романтична, която представя, когато отивам аз в един такъв хубав ресторант и си каме, искам хрупкаво. Няма хрупкаво, днеска не правим такива. Не, само бомбони, ама това е положение. Ако не разбираш, ако не искаш, значи не разбираш. Разбираш ли, смисъл, това е, това е отношението на качествения ресторант в кавички към, нали, храната. Нали, той ти налага една точно определена, нали, такава, кака, линия или път, нали, трип, както го казват други хора в други контексти, нали? И ти трябва да вървиш по него, човек. Така че това е такава форма на власт, перфидна, в която няма нищо качество, но е натъпкано с количества, че аз просто не мога да повярвам, че мога да говорим там за нещо смислено. Само секунда. Спирам. Точно преди да почваме да записваме, стоиме нещо, нагласаме микрофони, ма къде ще говориш тук отпред, отляво, нали, как ето навалил сме наредили микрофона, да е точно срещу лицето, но стоям обаче леко, нали, подъгъл и така е, трябва да се нали, чувам, нали, а той тук говори, той се чува сигурно в микрофона на улицата някъде. Чукай някой на стъклото, ме, да е по-тихичко, добре, по-тихичко. Аз трябва да поохладя малко страстите се пак на Стоян, защото тази деконструкция през количеството, тя на дискурсивно и на теоретично равнище добре върви. Но истината е, че всъщност става дума за фантазии. Става дума за фантазии и става дума за стойности, които ние не носим и не разглеждаме през логиката на количеството. Напротив, ние ги носим и ги разглеждаме през логиката на стойността, без да си даваме сметка, че тази стойност представлява някакво превърнато количество. Нали? Ние ги носим интегрално в себе си. Тези неща ни говорят като фетиши. В крайна сметка, да напомним прочутото определение на Маркс за стоката в първата страница на Капитал, като той казва, че стоката е външна вещ, която, цитирам по памет, която задоволява някакви потребности. Няма значение дали това са потребности на стомаха или на фантазията. Значи, забележете, не случайно Маркс използва думата фантазия тук. Стоката задоволява потребностите на фантазията. Сега, там е работата обаче, че дали наистина ние говорим за потребности, аз бих казал, подавайки сламка към Стоян. Лакомията и похотта заемат много особено място сред всички останали смъртни грехове, защото какво би станало, ако ние тотално ги анихилираме? Човешкият род би бил загубен, би бил обречен. Следователно, те са единствените смъртни грехове, които са ни необходими. Единствените смъртни грехове, които осигуряват нашето... не смъртните грехове, а тези действия, имам пред храненето и съответно възпроизвеждането. Желанията, които водят към. Задоволяват и имат отношение към ние да продължаваме нашия живот в света. Но дали това означава, че те са напълно натурални? Дали когато ние говорим за лакомията, всъщност ние говорим за едно продължение, едно разгръщане на натурални биологични способности или инстинкти, които човекът има? Не. Лакомията, така както и сексуалната активност, е насочена към обекти на желанието ни, даже бих казал и към стоки, които са обгърнати от определено реол и които функционират така и в нашето мислене и в нашето отношение към тях. Ние се отнасяме към тях, разбира се, опосредствено през езика, защото ние сме социални и символни същества и именно само доколкото езика ни помага да и ни насочва насам и нататък, ние може да се ориентираме в социалния свят на взаимовръзки, на символични обмени. Така че аз съм съгласен с това, което Костоян казва. Всяко една стока придобива, разбира се, придобива стойността си в основа на това колко труд е упредметен, това дори може да се, нали, може да се мисли контекст на работния ден, на нормата, която един работник трябва да изработи, за да направи даден артефакт, стока, която се продаде. Това няма значение, но начина по който субектите подхождат към тези стоки, всъщност е извън това количествено отношение. Престижа не се акумулира. Никой не акумулира престижа. Ние плащаме за него, но в мисленето ни, в естественото ни подхождане към него, аз си мисля, че няма количество. Ами да, защото според мен количеството вече не носи никакво качество. Защото в момента всеки може да се натъпче.
Нали, не всеки, но почти всеки в, примерно, в едно нормално за разлика, западно общество. Да кажем, за разлика от преди... Да, от преди... за разлика от хора, когато са умирали от глад. Да, нали, точно, или са гладували дълго време. Сега да се натъпчеш е най-лесно. Ще взема нещо буквално жълти стотинки и се натъпче и това няма да е лакомия. Нали? Вече това е някаква форма на лакомия, която е социално ирелевантна, защото това нищо не е. Да се натъпче може всеки. Нали, друго е, нали, да ям нещо, което струва много количество пари, ма изобщо не ме интересува какво е то и какво качество има, защото качеството му се определя от парите. Разбираш, мисъл, когато мен, аз съм слушал такива хора, които казват, отидах на едно място, едях, еле какво си, само те ред пияници, така, ти спих, еле какво си, една-две, само те са на количеството си още нищо другото. Но това е една друга лакомия. Там количеството има значение. Качеството, да, има някакво. Дали това е въпрос на лакомия, Стоян? Ами, това да, питам. Дали да, е това е особена лакомия прим. Това искам да кажа, че всъщност вече, тъй като на лакомия вече не е едно време, друга лакомия бе. Също, това не е нещо, което може. Как да кажа, не просто, защото то тая лакомия не е само нали, индивидуален, но и социален някакъв компонент има в себе си. И реално, когато се насочиш към нещо, исках да кажа всъщност, преди да ме прекъснеш, че колкото пъти са ми разказвали каква храна ядат хора, които са ходили на такова нещо, те не ми обясняват каква е храната, а колко е струвало. Защо? Това е основният разговор. Колко е струвал? Както нали, при пияници, колко са изпили? Смятай колко смогни приятели точка, има. Не, това е първото. За да покажат, че всъщност говорим наистина. И това, което ти ме питаш за завършена разговора, защо това е лакомия наистина? Това е лакомия ли е в крайна сметка? Това, че съм много страстен и така нататък. От една страна, мярата е в основата на едно понятие, което е супер важно за така, справедливостта, за разпределението на блага. Така че отговора, който нали, вие говорихте и достигнахте него, аз съм напълно съгласен с това. Мисля, тази прекомерност, ние в момента нашите общества, западните, не случайно на първи, втори, трети свят. Трети свят има заради лакомията на първия свят, нали, на обобщено в един много по-голям политически контекст. Нали, и поради тази причина сега има климатични проблеми заради лакомията на голем. Нали, този дискурс може да бъде прочетен през лакомията. Симптоматично е, асоциирам, симптоматично е това, че третия свят, който съществува заради лакомията на първия свят, всъщност е и онзи свят, в който в момента гладът е световен проблем. Да, няма лакомия там. Защото там няма лакомия. Не може. Или лакомията е на съвсем различно ниво. Тя не е от трети свят лакомия. От тази гледна точка, действително въпросът за мярата не е, как да кажа, индивидуален. То не е въпрос за здравето ти. Нали? Абе, аз много пия, много ям. Нали? То е и социален проблем. Нали? Смисъл, ти трябва да споделиш. Нали, по някакъв начин трябва да разпределиш и това е ролята на всички публични институции. Така че лакомията на опрени хора, на тези олигарси, както ги наричаме сега в момента, това също е форма на олигарси, на лакомия, нали, всъщност те запечатват нали, света и той не може да се развива, защото тяхната прекомерност, те имат яхти 57, за кое им са, при условие, че можем примерно да ги използваме, за да оправим някакъв сериозен проблем в Централна африканска държава. Примерно, нали, да решим проблема с дизентерията, примерно някъде. Къде, каквото решим, можем да решим те. С тези пари, обаче не го правим. Хората продължават да заключват огромни количества в пари в абсолютно безмислени неща от гледна точка на нуждите. И тук вече се връщам към това, нали, дали има някаква потребност. Нали, за мен нали, думичката е нужда. Нали, не случайно, вече няма нужници, има туалетни. Нали, където туалета си оправя. Там аз като влеза вътре, нямам нужда. Ама всъщност, ти нямаш това, туалет. Това е как да кажа, прототипа на туалет. Днеска има много добър туалет. Между другото, абсолютно има туалет. Днеска има туалет. Та въпросът е, че лакомията всъщност е първата крачка от нуждата към потребността и към абсолютната липса на някаква необходимост да правиш нещо. Разхищение, бе. Да. Смисъл, нали, до това стига в крайна сметка. Да, така че наистина няма, понякога няма нужда. Нали, няма нужда от това, но просто го правя. И това е проблем. Нали, но това, което ти правиш в момента, с което съм съгласен, нали, защото първоначално контекстуализираме нали, този феномен през храненето, през храната. Ти в момента, в който добави към него нали, този тип специални нали, места, където се едат скъпи неща и проче, до голяма степен го разширихме. Не само го разшири, ти го разведе с физическото, нали, с затластяване и проче. До голяма степен това вече остана като фактор само на количество, нали, буквално в калории. И оттам нататък отида вече в другата абстракция, където говорим за лакомия в всякакъв смисъл. Нали, точно, точно така. И това вече е нали, разсипия, разхищение и така нататък. Нейлонови турбички, въглеродни емисии. Неефективно използване на ресурсите, ако имаш един цялостен поглед върху местата, където тия ресурси могат да бъдат използвани по по-рационален начин, ако имахме достъп до всички ресурси едномерно. Което всъщност ни връща към една много стара тема и това е темата за отношение
отношенията между страстите и разума. Всъщност, зад това, което Стоян каза и зад обобщението на Любо, може да се види, може, е, веднъж и на тебе да ти налеят. Тук сега се подмажа малко, той се съгласи три пъти с мене. Извинявай, аз съм далеч от микрофона. Така трябва. Зад обобщението и на Любо, което направи, всъщност прозира тази тема. Навсякъде ли, където имаме някаква форма на острастяване телесно-материално, т.е. навсякъде, където разумът не играе, всъщност ние сме в пределите на лакомията. На пръв поглед една така чиста дистинкция изглежда разбираема. Трябва да кажем обаче, че всъщност нашите острастявания са рационални. Mm-hmm. Те са капитализирани. За тях има логика, например, тип икономически режими, производства и така нататък. И така не случайно преди малко беше и Маркс беше вкаран. Така че, когато мислим за разхищаването и за прекомерността, нека да се пазим от това да разглеждаме последното като някаква естествена, стихийна, спонтанна развилнялост на нашите щения, ще го кажа дори и така. Всъщност това е калкулирана работа. Но това го слагам в скоби. Искам да ви върна обаче контра това, което Стоян каза, защото все пак аз си мисля, че това, което той каза, свързано с скъпото ядене, снобизма, на мен то по-скоро ми говори за суета, то по-скоро ми говори за друг тип зли помисли, така ще го кажа малко в този речник, и да се върнем към проблемите, например, на преяждането и на обезитета. Класките. Или затлъстяването. Защото всъщност аз не съм съгласен за това, че вече никой не преяжда или че вече никой не се е тъпче. Напротив, то е точно обратното. Точно обратното е. Ние живеем в джънк времена, в които абсолютно огромна част от хората нагъват изключително страстно всевъзможни буклуци, всевъзможна лоша храна, която, разбира се, ги води и до тежки заболявания. Естествено, излишно. Какво се смееш? Това обаче не е лакомия, е социален проблем. Ами, не, напротив, защо да не, защо да не е лакомия? Няма какво да, нямат качествена храна и затова се тъпчат. Ма защо? Не. Напротив, не е така. Е, как можеш ли да кажеш, че Макдоналдс не така. Реклама да направихме тук, но окей, в смисъл тя антиреклама, извинявайте. Фастфуд, това може, окей, анти... Сега трябва да направим на Валио едни такива рокчета, които са от Макдоналдс логото. Извинете ме, как може да си представите, че тези фастфуд вериги не са свързани с тъпчене? Как може си представите, че всъщност там хората, ученици да се хиперстимулират. Всъщност отиват за да се хиперстимулират. С цялата тази индустрия на захарта и на въглехидратите, която ни е обгърнала. Аз не съм съгласен с това, че те нямат качествена храна. Ама точно това е вече разликата с онова количество, което е станало качество. Аз не се тъпчил, обаче прекалявам с парите и с това, което инвестирам, за да изям една хапка. Докато тук това е много ниско ниво на лакомия, така да се каже. Просто се тъпча с първите буклуци, които фана. Нали? И това е проблем. Тук вече няма никакво удоволствие. Смисъл, това е наистина вече невротично удоволствие. Нали? Тук вече няма. Да, някой ще каже тези картофки, нали, молчето казват, нали, то все едно картофи. Повечето казват. Един човек каза. Да не кажа сега, нали, сега пак трябва да съм умерен. Някаква мяра аз да вкарам. Но не, идеята ми е, че наистина там окончателно се развеждаме с удоволствието, според мен. И става вече, нали, такова тестостероново хранене, нали, просто, нали, да се наям. Да се наблъскам с боклуци. Всъщност, не съм сигурен. Защото в крайна сметка не, това е индустрия, която цели да произведе удоволствие у нези, които абсолютно, са това. Абсолютно. И тя е оптимизирана точно около нещата, които ние харесваме еволюционно. Не, смисъл, ние харесваме хрупкави, солени, сладки неща. Нали, Ма то е невротично това. То не може да създаде удоволствие в мозъка. То може, създава рефлекс. Може да води Ма до не е невротичност. Вярно, на рефлекса, защо има детско? Защо в тези вериги има детски менюта? Защо има играчи? Защото играят с рефлексите на хората. Защо има? Това не е рефлекс. Играят с фантазиите. И играят с фантазиите им. В смисъл, те създават цял лайфстайл. Картофите са им и ние същи квадратни. Какви фантазии то там е? Като лего е, че аз мога да ги подреда. Смисъл, това е интересна фантазия за едно дете, че е като лего. Нали,
като Лего е, може то така, как то се отнася към Лего, така се отнася и към картофите. Тук само да вметна нещо, което мисля, че е полезно само за да си го опишем, защото нали казахме трети свят, нали, където съответно хора нямат пари за нали, да се тъпчат и прочее. Да. Между другото е много, много фина границата и сега в момента го виждаме не само в западни държави, а го виждаме пълно в Близкия изток и серия места, където нали, не са нали, колониалисти, които просто имат за нали, някакви други класи, нали, кофти храна. Напротив, при тях виждаме точно някакво тъпчене с нали, ефтини фастфуд вериги, защото това при тях започва в момента вече да се доближава точно до техните доходи. И знаеш вече, нали, базовите доходи там позволяват ти да отидеш и да ядеш в Макдоналдс и прочее и така нататък. И знаеш, изглежда от глад стъпката е доста малка до просто ужасна храна, с която да можеш да се тъпчеш. Малко като че ли подобен феномен се наблюдава при навлизането на фастфуд веригите в Източна Европа. Забележете, една верига, която в западния свят е свързана от край време с доста ниско социално функциониране, нали, не с гурме и така нататък, в момента в който встъпи в Източна Европа, да, се превърна в обект на обожание от страна на деца и родители. Да. Има прочути снимки на отварянето на първия Макдоналдс в Москва, те го, надявам се да са го затворили, мисля, че и избягаха, разбира се, но може да се види наистина опашки. Аз си спомням самия, аз свидетелствам за това, все пак не чак толкова отдавна, но след вас, нали? Вие все пак сте били големи, като се отвели. Ме водиха на рожден ден на KFC. Така, ето, беше свързано с невероятна радост, която се изпитваше на тези места. Аз не съм съгласен с Стоян в този смисъл, че тук има само някаква рефлекторна дейност. Напротив, има една цяла митология на света се гради тук. Има утопия, Стояне. Да, ама на много ниско ниво, пак казвам, защото това е част от процеса на... Детето получава играчка. Смисъл, как на много ниско ниво? Еми, играчката най-високото ниво ли е? Гати. Смисъл, виж сега, ти каза едно много хубаво понятие. Ти искаш да получи критика на свръхчистия разум? На свръхчистия или на свръхразум? Чакай сега, кое е? На чистия свръхразум и на свръхчистия разум. Взима едни картофи и ето ти малко кант. И му дават кант или келзен. Друга предвид, че всъщност ти спомена дума, която е много хубава, за да покаже на нали, какво се случва в Макдоналдс. Гурме. Това не се случва в Макдоналдс. Случва се демократизация на храната. Така, нали, да. Това е сваляне на храната на нивото на, как да кажа, на нивото на краката. Грубо казано. В смисъл такъв, храната от устата отива на краката. В смисъл това е едно, именно за да стигне до масата. Това е масово хранене вече. Това е масовизация на храната. Добре, спирам. Че съм лаком към думите и към височината. Превъзбуди се днес. Не, психапно. Спи ми се. Както и да е. По-скоро тази демократизация на храната реално я превръща в, аз бих казал, в нехрана в някаква степен. Защото храната винаги е била иерархична, така грубо казано. И по някакъв начин тя не е достъпна за всеки. Винаги е било така. Винаги. Нали, този, който е алфа там в обществото или в групата, взима най-голямото. След това разпределя надолу, разпределя. Какво едеш, показва на какво ниво си в социалната иерархия. Това винаги и продължава да бъде така. Mm-hmm. И сега всъщност, нали, по този асансьор обаче надолу тръгнаха страшно много продукти. И основният асансьор са ето тези junk food и така нататък, защото те трябва да седат, нали, това са милиони хора, което означава, че трябва милиарди картофки да има. За да има милиарди картофки, това означава, че те трябва да се произвеждат на поточна линия. Никога храната не се не е минала по колам. Нали, смисъл, никога не е била завивана в милиони опаковки и така нататък. Та храна просто в такива промишлени количества, тя престава да бъде храна, разбирате ли? Тя се превръща в пакетирани въглехидрати или там калории, или добре фантазии пакетирани, или пакетирани, каквото си решите. Социални сигнали за това, че аз вече съм част от KFC или нещо. Но добре, това за мен компрометира храната. Кога храната е била храна? Когато майката сготви и поднесе на семейството празнична вечеря, нима това, защото ни наливаш вода. Но първата гола, майка или втора гола майка? Гола вода ни наливаш тук в това. Виждам каква майка си, да. Това нима е храна? Нима това е храна? Когато поднася водата, а когато майката сготви празнична вечеря и семейството се събере около нея. Очевидно, че тук храната не е храна. Очевидно, че храната е нещо повече. Храната е знак за любов, впрочем, тук, в тази ситуация. А в Макдоналдс как е?
В Макдоналдс храната е знак също за любов. За свобода. Знак е за свобода, да, знак е за това, че получаваш нещо, което... Но не е за любов. Не според. Знаеш какво е, някой се грижи за тебе, дава ти играчка, когато си купиш, дава ти детско меню. В смисъл, това не е така. Как не са го роботизирали те? Фастфуд вириги. Скоро ще стане сигурно. Скоро ще ги роботизира. Да, защото това просто е поточно. Не, само да те коригирам леко. Те са ги роботизирали, да. В смисъла на изобретяването на Mac Drive, например, услугата, правило, която да. Е абсолютно революционна. Нали? Да. Идеята, че ти минаваш само, подаваш нещо, вземаш нещо и така. Не, той имаш и междинката в момента, нали? Където ти поръчването не се случва вече на каса, а отиваш нали, на серия места, имаш един екран, където си поръчваш, взимаш си номер, че да. Някой ти дава точно, нещо. В този смисъл бих казал, наистина бих съгласил с това, че всъщност това е демократизация на лакомията. Всеки може да вече да влезе в такава лакомия. Което означава, нали, че всъщност и самата лакомия се компрометира до някъде. Защото тя се превръща в производство. Виж, всичко развалиха, виж, и лакомията предзаха. Да, тя е Мастояне, тя от край време е компрометирана. Ами виж, не е била, кога лакомията? Достъпа до нея. Да, всъщност зависи. Достъпа до удовлетворяването и физическо, защото ти можеш да си лаком и да не можеш да го рели. Нали, много съм лаком, а съм гладен. Нали, смисъл такъв, не мога да стигна до обекта, в който аз мога да зацикля в желанието си. Нали, да се натъпча, грубо казано. И това ме прави, нали, хем лаком, хем, нали, с празен стомах. Тоест, това лакомия ли е? Пак е лакомия. Защото лакомията, както каза и Валю, е в лошите помисли. Нали, тя не е необходимо, да. Помисъл, да. Това е, нали, тя е страст. Тя е нещо, което не е нужно да срещне обекта си. Като срещне обекта си, нали, почва да създава някакви проблеми със сигурност, но тя съществува, нали, като нещо, което те кара да ставаш и да ходиш, нали, да ядеш или да търсиш по-скоро да ядене, нали, още преди нали, обекта. Искам само за секунда да ви върна в реалността. Готов ли си, Валю, или искаш да стоиш още в фантазмите? Готов съм. Готов съм. Отнети секунда. Не ми малко време да го реша. Тъй като доста голяма част от това, което казваме в момента, продължава да е свързано с желание, продължава да е с удоволствието. Нали? И минава през нещо, което нали, мисъл, дори отивайки в ексцес, все пак има потенциала за нещо положително, нали? Защото удоволствието нали, винаги е нали, заявка за нещо положително. Какви са проблемите на лакомията? Мисля, че лека по лека сега ще стигаме, защото самата лакомия също може да е проявление незадължително на удоволствие. Което... Ние започнахме и с това. Да. Ами, до някаква степен, но в смисъл, серия от причините, поради които нали, хора нали, имат приема кажем, на нормално тегло и прочее, не са задължително свързани с това, че колко приятно ще е сега да изям нали, тая кофа KFC или нещо подобно и така нататък, може да има и серия други причинно-следствени връзки. Нали, те могат да са свързани с компенсаторни механизми. Смисъл, тук, Валю, подозирам, ти може да се включиш компетентно, но нали, за да обобща, има серия места, през които ти можеш да стигнеш до такъв тип крайности. И тия крайности не винаги са с обещанието за сега ще си изкарам добре. Ето може да е като самонаказание дори яденето. То може да е като нещо, което просто ти е някакво убежище, без да извличаш удоволствие и без да си мислиш, че ще извличаш удоволствие, но просто те заставя да го правиш. И тук само ще цитирам съвсем накратко, сигурно и вие ще се сетите за нали, ваши такива филми, които са ви интересни. Наскоро беше излязъл един филм The Whale, Китът, мисля, че са го превели на български, покрай Оскарите, мисля, че даже там за една от наградите. Мисля, че за главна мъжка роля беше взел пича. Там, Брендан Фрейзър. Брендан Фрейзър, да. Там основната концепция е, че има нали, един човек с много наднормално тегло, нали, той съответно изпитва срам от цялото това нещо, не си пуска камерата, прямо като говори нали, там с учениците си в Zoom или там някаква програма и прочее. И то всичко, което ние разбираме за човека в рамките на филма, няма го спомням цели, е, че именно свързано с това, че той е намерил някакво убежище за себе си през тази храна. Нали? Той серия неща му са се получили в живота по начин, по който нали, не е оптимално да се получи на който иде. И той се крие в това място. И нали, тук каквото и да говорим за нали, Макдоналдс, какви са или там прочие пици, мици и така нататък, пък дали еволюционно или нали, без какъвто и наратив, който минахме сега, то не важи за този човек. За него това е съвсем различно нещо. Той отваря един шкаф и вътре е пълно с 3 сникърса, един Марс, 2 Твикса, един M&M, той просто ги взима и не го интересува, той просто ги сипва в лицето. И това е много по-различно нещо, това е патология вече, това е нещо
въобще не минаваш нито през капитализъм, нито през консумеризъм, нито през стойност. Той през закония не мина. Не знам, това ми е интересно. Аз не съм сигурен дали не минава, честно казано, защото и тук, както и навсякъде, става дума за символични връзки. Проблемите на човек се конструират символично и проблемите на човека могат символично да бъдат разрешени. Те могат да бъдат компенсаторно по някакъв начин отработени през различни средства, които също са символични. В случая храната носи определена такава символична стойност. Но забележително е следното. В своята трансформация лакомията, която през средновековието е абсолютно отречена. След това през Ренесанса започва изведнъж малко повече обществото да става по-настроено, благонастроено към нея. След това се появява висшата кухня във Франция от 18 век нататък. След това вече ние живеем в една епоха на гурме, от една страна, от друга страна епоха на био, еко и така нататък хранене. В целият този дълъг процес, който лакомията извървява, има една особена трансформация. И това е, че ако през средновековието лакомията е била нещо, което може да повреди душата и нещо, заради което човек може да изгори, образно казано, защото лакомията е смъртен грях, нали? Това е много сериозен грях, то в днешно време лакомията също е свързана с определени санкции, които обаче са санкции на социално равнище, санкции, които касаят ежедневния живот, санкции като, например, изолирането, презрението, подигравката, изпитването на съжаление към тези хора, които в крайна сметка ги изолират хората, имам предвид, и ги карат, нали, да в крайна сметка да бъдат обекти на дискриминация и на преследване в най-различни форми. Да си спомним отпреди, да кажем, да върнем от 10-15 години споровете, свързани с моделките и с това как трябва да изглежда един модел и съответно това движение от последните 10 години за body positivity и за позитивно приемане на собственото тяло, налагането на модели, които са plus size и така нататък. Тоест имаме акции, но имаме и реакции. Така че това искам да кажа, че макар вече ние сякаш да не се грижим за душата си като съвременни хора и да сме се насочили към тялото, то лакомията все така носи някакъв бич. И тук няма значение дали, защото никой не се интересува това каква е причината ти. Всеки, който те види, и така действа стереотипизиращото мислене. Всеки, който се види, самия факт си, вече отрязан си. Нали? Няма значение. Носиш вина. Носиш вина. Няма значение дали имаш някакъв метаболитен синдром, генетичен или просто обичаш да си хапваш. И това е, разбира се, едно от предизвикателствата в морално отношение на етическата регулация, в която ние живеем. А другото, което е свързано пряко с това, е, че забележете, лакомията е единствения смъртен грях, който се изписва съвсем буквално върху тялото на човека. Тя няма как да се скрие. Всички останали смъртни грехове могат да се вършат скришно и тайно. И на човек може да не му личи, че ги прави и че е отдаден на тях, докато при лакомията това не е възможно. Тя е тежест и бреме в символичен смисъл, но и в материален смисъл. Бих добавил, че другите се изписват върху лицето. Примерно един гняв. Няма как да не го видиш на лицето. Но това е единствената, която се изписва върху тялото. Но то е ситуативен. Защото лицето, гнева е ситуативен. Гнева е ситуативен, докато лакомията си остава. Нали? Да, ти си я носиш със себе си. Да, точно това. Но лицето показва всички грехове. Да, нали? Когато видиш лицето, т.е. на една част от тялото, може да ги видиш всичките грехове от до. Да ги избориш. Защото лицето е най-човешкото. Да, защото греховете са грехове на хората. Ако не си социопат, тогава е окей. Тогава не е ясно, да. Както и да е, да. Въпросът е, че наистина тялото е много видимо. И присъдата е много лесна. През този стереотип, който стана въпрос. Нали? Затова, че трябва да... Нали, не можеш да се скриеш. И съответно, всъщност, това, което имат такива техники, нали, за това да се справим с това
отсъждане за това, че... Защо? Каква е присъдата всъщност? Че ти нямаш контрол върху себе си. А нашия свят, нали, тази грижа за себе си, която от Фуко тръгва, ма, нали, в момента е така капитализирана от всякакви капиталистически практики. Да, нали, ти трябва да се контролираш, да се грижиш, да се грижиш за теглото си най-малкото. Има 1000 таблички, които ти казват, приели къв си ръст мъж, жена, 5-6 като слагаш параметра и ти казва, е, това е идеално тегло. Нали, почва нагоре да върви червено и надолу червено. Тоест, нали, надолу като че ли по-добре, ама нагоре червено, надолу тъмно синьо става. А иначе в страната е зелено. Дори самите цветове ти казват на къде трябва да вървиш, къде е идеалното тегло. Откъде. И това е някаква форма на власт. Това отново е окото, което те наблюдава, включително през различни цветове, и ти казва дали си окей или не. То ти казва, то ти определя, нали, което е идеалното тегло. А на мен ми се струва, че можем да кажем така, лакомията вече семантично и символично се е разтворила в проекции, като например от една страна презрение към другия, от друга страна страх, от трета страна самота. Защото това мисля, че е проблема, за който Любо каза, позовавайки се на филма Кита. Абсолютна самота. Всички тези проекции символични, те са творение на новото време, на модерното време, и които те се надграждат, и съответно идва лакомията, и разбира се, не на последно място, суетата също така. Нали, идеята, преследването на идеала, който ти казва по-слаб, по-слаб, по-слаб. Еми, вижте, честно казано, не знам дали си пътувал в самолет с човек за 160 кг, но аз скоро пътувах в автобус с един човек, който наистина изгледаше над 150 сигурно, и той си беше взел две места. Предвидливо. Нали? Да, две места се беше платил, макар че автобусът беше празен почти. Е, половина на половина празен или пълен, сега зависи дали съм оптимистично или песимистично настроен, но идеята ми е, че имаше места спокойно да седи. Но той си беше взел две места. Точно заради това. Ето вижте, нали, как да кажа, неудобството от факта, че, нали, твоето тяло не е в нормата, нали, се превръща в етически ангажирано решение за това да си вземеш две места. За да не притесни някой, защото действително аз, ако седех до него, нали, трябваше да седа прав, нали, настрани. Нали, на втората седалка. Това е реален проблем. Не може да кажем, че как да кажа, че. Физически проблем. Да, абсолютно реален проблем. Не мога да кажа сега, ами тъй като, нали, сме всички, не трябва да се дискриминираме, аз трябва да седна до него и ще седа, пък още и да ма смачка. Нали, смисъл, и това е моето етическо решение. Нали, смисъл, не е така. Може би трябва да вземем, нали, по друг начин този проблем и да го решим чрез специални седалки. Както има седалки за деца, може би трябва да има седалки за това. Но да не се налага, как да кажа, ние сами да се оправим. Защото пространството на автобуса реално е нормативно. То е разчетено, че ти трябва да се схаш 70 максимум сантиметра и височина максимум 2 метра. Ако си повече, значи ти си проблема. Автобусът ти е казал, е такъв човек търсим тук, други хора няма. Ако си в Ryanair, трябва да си около 1,60 метра. Примерно. Да. Рекламата обаче... Без крака. Това издание, рекламата е на много високо ниво. Просто продуктовото позициониране е страхотно. Нищо е пълни с спонсори, които искат да ви подкрепят. Искам да кажа, че архитектурните пространства е начин, по който ние ги изглобяваме нормативно, трябва да съобразим това, че всъщност има тела, които не е нужно да ги натъпчим в нормата, нали, дори за 2 часа път, нали, защото това създава най-малкото не просто неудобство социално, ами някакси засяга едно от майката на правата и достоинството на тези хора. Нали, така. Защото, нали, в крайна сметка ние общо трябва да се погрижим за тях, а не в обрени ситуации да се чудим как да го решим този въпрос. Нека да зачекнем и следната важна тема, и аз се подавам към Стоян, свързана с данъчната регулация на храни, които са свързани с нездравословен начин на живот и с обезитет и затлъстяване. На много, много места се практикува това нещо. Последно мисля, че някъде в скандинавските страни последно чух за увеличаване на цената на определени храни. Разбира се, става дума за безалкохолни напитки, става дума за сладки, висококалорийни сладки неща и сладки изделия. Дали това е един начин да се управляваш от забележението? Лежете, тук не просто се управлява вредата, нали? Тук се управлява и удоволствието на хората, защото
Нали, става дума за то, впрочем, подобен проблем, подобна диалектика се появява и при тютюнопушенето. Не, нали, и алкохола, но и при алкохола. Но при сладкото удоволствието е изключително непосредствено, тотално, помитащо и така нататък. Още повече пък, че това засяга популации, като например децата, които на тях доста по-трудно може, доста по-трудно е отношението и ангажимент, който трябва да имаме към тях, доста по-специфичен, колкото като един зрял човек да му каже, бави сега, ние ти ограничаваме тютюнопушенето, защото това е свързано съседи, какви си рискове и така нататък. Как се появява тази тема и как можем да подходим към алкомията през нея? Ами, загърният данък, всъщност това, което обвинява всичките тези такива акцизи, да ги наречем, е всъщност пристрастяването. Факта, че нали, ти просто в един момент губиш свободата над себе си. Нали, това е желанието излезло извън мярата и зациклило. Всъщност това, което ти отнема е свободата. Големият проблем на лакомство, пък и на всички грехове бих казал, е това, че ти вече не си свободен, не си автономен човек. Нали? Не взимаш решенията ти, ами като видиш нали, червеното, свети или пък просто някакво сладко, ти отиваш и го едеш. Това е потъпчеш го, нали? Дето викаш, отварям шкафчето, виждам го тъпчето. Толкова, няма, това е рефлекс, затова казвам, че е рефлекс наистина и в този смисъл може да се диалектически си противоречи, че всъщност и в Макдоналдс го имат тая форма на лакомия, нали? Това е рефлекс, просто искам да го взимам го и толкова. И това пристрастяване всъщност как го борим в обществото? Това не може да изнесе една лекция нали, на децата и, нали, и те да се разберат. Няма го Чичо дядо Господ и така нататък, който да им каже какво е правилно и че това е смъртен грях. И идва Чичо капиталистчо, нали, който ти казва, бе, виж сега, ти искаш ли парички? Искаш парички. Колко повече парички искаш повече? Еми тогава няма си купуваш това, за да имаш повече парички. Защото нали, при нас всичко нали, се решава с парите. И затова, след като нали, това е решението, което по принцип прилагаме навсякъде, дай нали, и при захарата да го направим. Ако искаш, трябва да си повече спа, повече. От тази работа ни печелят, нали, малко като Одисееви споразумение. Нали, аз не искам да ям и затова даже съм съгласен да ми го направят четворно, но аз пак си го купувам. Защото няма как да преодолее чрез пари и нали, някаква икономическа рационалност, да преодолее един рефлекс, който е невротичен, патологичен и е извън моя контрол. Нали, колко хора са нам спряли да пушат, защото цигарите се увеличиха с акциз? Всъщност, с това не съм съгласен. С това не съм съгласен. Което аз е супер неефективно. Като цяло имам проблем с данък захар, защото до голяма степен този данък ще е върху бедните. Мисля, просто всичко, което знаем в момента изглежда, че хората с по-малко възможности ще страдат от това нещо. Обаче, ако минем по-скоро без алкохола, защото за цигарите не съм толкова наясно най-малкото, но ако минем без алкохола и вземеш една Норвегия или все тази смисъл, какво ти харесаш горе-долу там от Дания, прочее и така нататък, при тях цените на алкохола са абсурдни. В смисъл, наистина, то е, нали, не че съм алкохолик. Ама това отиваш, взимаш си един малък Хайнекен. Това презрение, айде. Така си изписа на лицето. Просто не беше окей. Аз така не съм те виждал за една секунда, просто ти изрази целия гняв на света, имам чувството. Не бе, отиваш и взимаш си една малка Хайнекен и е 20 евро. Почна му трепери остана си. И такъв, нали, хубаво ще дам 20 евро. Нали, окей. Ама просто това е, нали, смисъл, буквално ти биеш шамари с данци. Виждаш, че баги даваш. Това иска да ти кажа. Да, обаче ти ме питаш, нали, колко хора ще ги спира. Много хора ги спираш. В смисъл, ти отиваш и има в един бар. За време там. Нали, има ако хора, там, които са на по една бира. Напротив. Значи хората там, които за Копенхаген мога да ти кажа, за Осло мога да ти кажа, хората, които живеят там, в добрия случай могат да си вземат нещо от магазина, нещо малко за вкъщи, но да отидат на бар, където да пият, това просто айде, не е нещо. В България да ви кажа. В България не е това нещо. Нали, ако сравним в момента зале. Ситуацията ни спрямо, нали, какво ти е да кажем в едно Осло, нали, просто порядъците са съвсем различни. И това е имало ефект. Смисъл, защото може да питаш хора как е било преди 20 години, 30 години, те са били доста по-стабилни алкохолици, отколкото в момента. Нищо общо. Така че имало ефект. Не мога да кажем, че не е ефективно. Дали е адекватно спрямо нали, желанията на хората и дали трябва наистина, тъй като нямат контрол те върху себе си, дай ние допълнително да им вземе контрола нали, върху това, което правят като лошо нещо и да дойде държавата да бие шамари с пари. Акцизите не са решили нищо. Данък, захар и акцизите действително изглеждат като доста груби мерки, но аз веднага ще ви конфронтирам с две други мерки. Едната реална, другата по-скоро утопична. Как ви изглежда стратегията за това да се градират продуктите въз основа на тяхната здравна и хранителна стойност, защото всичко е свързано с здравето в днешно време, с дългия живот, с страха от смъртта и така нататък. И, да носят точки. И съответно градирането на здравната
добавената стойност на храните да се отразява върху ценообразуването. Така, например, винаги едно, един килограм ябълки, например, да струва значително по-малко, отколкото една поничка. Тоест, тук виждате, не говорим за данък захар, говорим за това просто в ценообразуването да се предвиди и това, до каква степен съответният продукт влияе върху здравето. И въпросът е, кой го казва това? Кой трябва кой е властта? Кой е властта, да. Това е много хубава, как да кажа, конструкция, в която трябва да посочим. То е ясно кой го казва, въпросът е кой ще го направи. И кой е авторитета, който казва, той е тук на втора позиция, и това на трета е това, не обратно. Това ще бъде науката, разбира се. Това ще бъде науката. Но това, което ти кажеш, то в момента под една или друга форма се прави. Нали, ти имаш в Европа, имаш етикетиране, което ти е свързано с колко е полезно нещо. Нали, ти имаш зелени етикети, там жълти и прочие, и така нататък. Но няма отношение към цените. Няма отношение към цената. По-скъпо, точно така. Още. Значи обикновени домати и биодомати, биодоматите са така. Да, но според мен подобен инсентив в ценообразуването, преведи го. Нали, стимул. Подобен стимул, нали, в ценообразуването, не съм сигурен, че ще доведе до правилните изменения, защото изведнъж производители, нали, продавачи и така нататък ще гледат да навигират през нещо, което е направено от някакъв авторитет някъде. Примерно, в момента, в който толкова много пари зависят от един авторитет, нали, той може да каже, знаеш какво, вече диетите свързани с high fat, нали, примерно, са също супер. Нали, просто яжте по-малко от тях. Яжте по-малко, защото, нали, там е мярата. Не е толкова в пропорциите задължително на едно нещо. Очевидно има някакви неща, които са много по-калорийно плътни и така нататък, но нали, мярата пак ти играе. Аз днеска мога да изям един Марс, защото знам, че искам да изям 2000 калории горе-долу. Нали, в смисъл, и мога да си представя какво ям. Нали, обаче, ако изям 5 Марса, очевидно е тъпа идея, нали, защото вече са 1000 калории. Доматите ще се продават биодомати като дини. На половинки, на четвъртинки. Се вземеш малко. А другата, да кажа и другата мярка, тя вече е реална и аз бях така впечатлен от нея. Става дума за един суши ресторант в Чикаго, където цените са сравнително ефтини и може да консумираш всичко, но след което заплащаш за остатъците в храната. И това е реална политика в реален ресторант. Разбира се, това е направено може би не толкова за да се бори с лакомията, колкото да се бори с проблемите. Хранителните отпадъци, които те като отпадъци не са ни проблем, но са проблем социално-икономически са проблем. Нали? Те не са проблем това, че няма да се разградят, но е проблем, защото са разхищени. Но забележете, тези две неща, защо ги казвам? Защото те представляват опити да се мисли какво правим с този стремеж на човека да прекалява с храната си. Те модулират по някакъв начин отношението на човека и храната. Има още нещо. И го модулират през желанието и през символите, които се носят. В единия случай дали това ще бъде остатъка, който не трябва да го отковаме, защото, нали, не трябва да го хабим. Дали в другия случай ще бъде през здравето, през живота, през диетите и така нататък и така. Има още нещо, което според мен, не знам вие какво мислите за него. Здравните осигуровки или здравноосигурителните вноски, техния размер да се определя от това, което консумира човек. Макар че е много трудно да го проследите това нещо. Но по принцип, нали, това е при пушачите. Това е един много стар, такъв етически... Като калории или какво? Да, като захари. Нещо, това, което, нали, всъщност можем да измерим на ниво продукт, нали, и да го платим при покупката, което е много по-лесно. Разбира се, и затова е, нали, в момента го виждаме като регулации, много по-трудно може да се измери на ниво субект. Нали, какво консумирам? Ако аз консумирам захар, 45% нагоре е здравноосигурителна вноска за този месец, щом съм консумирал захар. Ако консумирам цигари, още 50%. Това вече е нонсенс. И така, също е вариант. Не, за храната е нонсенс, защото ти няма как да го проследиш. Не можеш да правиш корелация. Смисъл, уви, корелацията тук е с конкретните последици. Мисъл, тук не можеш да съдиш някой на база на какво си е купил, обаче абсолютно можеш да го съдиш на база на как му изглежда тялото в момента. И това вече е ужасно. Мисъл, тук на база на това нещо, обаче имаш
пряка зависимост върху застраховки. Наистина, човек, който е с наднормално тегло, той е в N на брой рискови фактори, свързани с диабет, с, нали, с, с серия други неща, което той е пократително, нали, сърдечно-съдови заболявания и прочее. Нали, обаче, в момента, в който го направиш това, аз вече имам проблем с това. Мисля, разбирам го рационално, че, нали, едното абсолютно води към другото, но в момента, в който искаш, нали, да наложиш данък върху хората, нали, които... Данък килограми. По един или друг път, дали е вследствие на... Дали е вследствие на истинска лакомия, нали, защото наистина се наслаждава на максимум от храната, или вследствие на нещо, което е, нали, било това някакъв социална динамика или някакви силови динамики, които се случили при него и така нататък, и съответно той да е станал, нали, с нормално тегло. Ами не е окей. Мисля, просто не е окей. И тук, между другото, влизаме в, мисля, че финалната тема, която си оставихме за десерт, нали, която е свързана с... Плюскане. Не само голямото плюскане. Един филм, който забравихме, така. Добре. От 2017 всъщност насам вече има серия медикаменти, които позволяват да се модулира под една или друга форма апетита или през така наречените GLP-1 антагонисти и така нататък. Те са ти. Това е нещо, което може да включим, между другото, в епизода като коментар пък от Никола Киреков, нашия резидентен биолог. Нали, има лекарства в момента, които точно се опитват да адресират този тип хора с наднормално тегло. Но и не само. Нали, ти, примерно, имаш някакъв проблем с теглото. Ето, има едно обещание от N на брой лекарства, които, айде за разнообразие в този епизод, няма да назоваваме, нали, имена на лекарства, които имат потенциала да ти намалят теглото с едни 20-20 кусор процента. И то в относително къси срокове. Сега, ето, примерно, последните месеци Илон Мъск, нали, излезе и каза, да, взимам там лекарството Хикс от някакво време, нали, ям си неща, слаб съм, всичко е феноменално. Там серия известни хора, модели, неща и тъна. Без случай извадни необходимости от това да свалят тегло, изглежда с нормално тегло, но, нали, те поддържат, нали, тази секси физика. Нали, която, това, нали... е въпроса за желанието. Тук се открива въпроса за... с това нещо. Но, за желанието. Принципно, потенциала на този тип медикаменти и технологията, ни по която се правят, е, че, нали, тя може да адресира някаква доза от това затлъстяване. Защото в момента статистиката показва прямо в щатите, че има поголовна вълна от затлъстяване. Говорим над... Сега тук, нали, ще добавяме статистиката в последствие, защото я цитирам наизуст, но говорим за над 50% от хората са в някаква вариация на сериозно затлъстяване. Ако те могат да помогнат в тези случаи, според мен, това е, мисъл, и ако няма лесен изход от този тип случай, ми, да, окей, това е полезно. Мисъл, потенциално е полезно, за да се адресират такива клинични състояния. Нали, по същия начин, по който има, нали, лекарства, които са за сърдечно-съдови заболявания, лекарства, които са свързани с, нали, третиране на други такива патологии, които продължават дългосрочно. А ако човекът иска да бъде дебел? Нарочно използвам този израз. Нали, нарочно използвам, защото аз съм го чувал. Възможно е да иска. Ако аз искам да бъда дебел, кой ще уважи моето право? Имам ли право аз да бъда дебел? Вие искате да ме лекувате. Но всъщност аз се чувствам в кожата си, аз съм боди позитивен, аз се чувствам чудесно и искам да бъда такъв, какъвто съм. И тогава е въпроса за това до каква степен се простират нашите възможности, като казвам нашите, нямам предвид нашите, очевидно, имам предвид на това, което се нарича държава или институционален апарат и така нататък, да трансгресира и да се интервенира, да се намесва в е, към момента никой не го прави обаче. Към момента никой не го прави. По същия начин, по който ние може да даже налагаме... Даже сме свидетели на обратното. Извинявай, че те прекъсвам. Даже сме свидетели на обратното. Хора, които нямат нужда, както и ти сам каза, прибягват до тези неща. Обратно. Онези, които имат нужда, всъщност не могат. И само да кажа, че... Те може да не могат си ги позволят, което е сериозен проблем. Само да кажа, че все пак трябва да е ясно, че поне от
50 години и повече сигурно, има много сериозен, много сериозен тренд, свързан с извайването на образа и с моделирането и скулптирането на тялото. Тези лекарства, за които ти спомена, се появяват като топ развитие на фармакологията, но преди това и все още се правят операции, свързани с стомаха, правят се липосукции, разбира се, правят се един куп груби вмешателства в човешкото тяло, поглеждам Стоян с право, разбира се, които нали, целят за това да, то да получи някаква форма, която е социално и нормално легитимна. Да не кажа единствено легитимна. И това е обратното, и тук ще кажа само нещо друго, последно. Това пък е обратното на един тренд в историята на европейското човечество, която винаги е свързвала, поне от Ренесанса нататък, налятите форми. Рубенсовите форми с жизнеността и с жизнеспособността. Всъщност, онова, което... Но това е въпрос и за критериите, за красиво и така нататък, но искам да кажа, че то има отношение към храненето. И най-последното, което ще каже, разбира се, тук естествено се появява и фигурата на анорексията, която е изключително сериозен проблем на съвременното общество. Клющавото като красивото. Да. Да. Ами да, за мен е това решение, което предлага фармакологията, най-общо казано, нали, не е първото. Реално тя предлага такива решения на много други неща. Нали, страдате от някакво притеснение, нали, няма какво да говорите с приятелите си да го споделите, има едно лекарство, което ще го успокои. Да, той е шоткът, да. Тъжно ви е, да, има друго лекарство. Ще сте радостни, точно така. И всякакви такива предмет. Просто това е поредното, но, но фармакологията е много, тя е, как да кажа, много осъждаща наука. Нали, тя е като в съдебна зала, нали, кове лекарствата, като съдебни решения. Защото, което каза и Валю, в момента, в който има лекарство срещу, то лекарство ли е? Какво ще е друго? Лекарствен продукт или хранителна добавка? Се тая. Въпросът е, че той има враг. Той е враг. Нали, Трябва да те върне в нормалността. Да, на английски сещам, на български как беше затластялост. Затластялост, да, значи затластялост. Нали, различни форми, това е на заболяване един вид, което ние трябва да го лекуваме. Значи, щом то става заболяване, фармакологията има бизнес. Нали? Тя се бори като рицар срещу нещо, което е интервенирано в моето тяло и един вид, нали, е узурпирало там някакви килограми и трябва да го махнем. Там има паразит. Това са моите мазнини. Някой трябва просто да ги махне от там. Ние имаме мястото там. Али, вътрешен което, падък. Извиня, ще прекъсна да. Стоян, обаче да в интерес на истината това да е така. Да, смисъл, като вещици. Да ги изгори, точно. В смисъл, в случая, в който Криво, това е патология, нали, да, това е така. В смисъл, то в крайна сметка... Що има лекарство за него? Не, съгласен съм. То може да се използва на места, където, нали, прямо аз мога го използвам. Аз имам ли нужда, нали, да сваряме рязко килограми? По-скоро не. Няма нужда да го използваш. Обаче мога. Нали, теоретично мога. Тоест, тук има отново, малко е свързано с разговора ни отпреди. Място за мярата. Нали? Смисъл, има място, което е таргетирано, да, къде да се по-скоро ползва. По-скоро те има такива лекарства. И те с какви бяха? Какви бяха някакви цвет, жълти ли бяха? Какви бяха тези рецепти? Сега ми избягат цвета им. Нали, да. Всякакви такива лекарства, не е казвам, че не е OTC, да. Да, не е. Но трябва да има наистина преценка на лекар след разговор, ако трябва на психиатър, на психолог, на някакъв експерт все пак. Който обаче не е просто експерт и отсъждаш чукче, нали? Ами някак си да е ясно дали това нещо трябва или не трябва да се. Тоест, това не може да бъде така пуснато на пазарен принцип. Иначе лекарствата за това да се чувстваме щастливи всички, нали, щяхме ги взимаме като, нали, вместо храна даже. Нали, ако бяха свободни. Да, да. И все пак, нали, те са, защото те са психотропни, имат въздействие, което е особено по своя тип, нали, и не може всичките сме ухилени тук усмихнати и това да е щастливия свят, който живеем. Тоест, тази техноутопия, за която много път сме говорили, че реши проблемите, всъщност трябва да бъде вкарана в някакви регулации. И те регулации дават тая мяра. Аз не съм против, нали, съществуването на такива лекарства. Наистина, най-вероятно има хора, за които те ще бъдат изключително подходящи. Но някой трябва да го прецени, говорейки с тези хора, и да разбере всъщност дали в тази ситуация да го предпише или не. А не просто да го пуснем по магазините, даже не е нужно до аптеките, и да почнем да купуваме биодомати и това лекарство нанесе до него. Ето мисля, че ти стигаш до сърцевината на проблема с това нещо. Защото ние, ако представи си, аз не мога да твърдя, че знам в момента, нали, представи си, че конкретно това
лекарство, нали, като странични ефекти, няма нещо съществено, което е различно от аспирин. Мисля, представи аспирин си, че... Аспирин е много опасно. За... Е, не, в различни дози. В различни дози. Нали, смисъл, ако изпиеш един аспирин, нали, на седмица... Не стокаш, шашнеш. Като кръворазредител и така нататък, но отново е зависи от количеството. Тоест, ако в рамките на количеството, което ти взимаш така, че да можеш да го взимаш регулярно и да има ефекта, който имаш, нямаш пропорционални, нали, негативни ефекти, нали, които да го водят, да го вкарат като рецепта, нали, за психотропно и прочее, тогава е проблема. Ами мисля, че това не е невъзможно. Обаче, това не е невъзможно и тогава е проблема, който ти описа. Защото изведнъж влизаш в следния кръг. Нали, окей, ти имаш достъп до ефтина храна, с която мога да се тъпчеш и прочее, и след това имаш достъп до тия лекарства, с които да няма нужда да имаш контрол. Нали, контрола вече си го измислил посредством това нещо. Отиваш и той започва да ти решава проблема с това нещо. А това мисля, че това вече мисля, че е по-сериозният проблем. Да, това защото... стато зацикляне. Вече помагат и двете неща да циклиш вътре колкото си искаш. Най-малкото, защото това е, нали, още един вид абонамент, така да кажем. В момента, нали, това не е ефтино нещо. Те струват пивно по 1000 и нещо долара, но може да си представим, че това ще стане като по-ефтино нещо. И знаеш, ти, за да можеш да участваш в модерното общество, в което, нали, се очаква ти да си мъж максимум и да плюскаш 80 кила на твоята, нали, височина и прочее, съответно ти трябва да гълташ тия хапчета, за да може да си в тия рамки. А то, извинявай, това сигурно ще го дойде от другия подкаст, но то намалява апетита или унищожава допълнителните, така да кажа, калории, влезли в тялото под формата на мазнини. Това ще го видим, защото е различен ефектът. Различен е, да. Да. Това, което казваш ти, е ако не оставя апетита, т.е. ти си... Защото апетита, между другото, е нещо, за което можем много сериозно да говорим, това е нещо много важно. Нали, апетита, нали, като форма на желание, може би и Валю ще каже тук специално, но апетит... А, трябва имаш апетит към живота. Иначе къде отиваш ти? Нали, смисъл, без апетит живота е абсолютно черно. Нали, то няма живот без апетит. Нали, първата работа, нали, е апетита в живота. Така че апетит е нещо много важно. Ако това лекарство убива апетита, за да не може, нали, ти да вече си скопен в желанието си, така да се каже, за да може да не пълнееш просто, тогава той има много сериозен проблем, според мен, това лекарство. Е, сега това, което проверих, защото Никола, ако беше, ако си спомнеш, беше ни пуснал няколко, нали, точки, които на него са му интересни покрай темата за тия лекарства, то това, което каза, е, че променя не конкретно апетита, а точно колко вкусна ни е конкретна храна. А, ужасно е това. Променя света, значи. Да. Променя ни света. Това е ужасно. Да се откажем от вкуса. Това също е нещо. Нали, живото, освен апетита и вкус, в крайна сметка. Удоволствието си отнема. Темата за вкуса, тя остана най-накрая, но все пак си струва да се каже поне едно изречение за нея. Всъщност вкуса дълго време е бил смятан за най-нищото сетиво и дълго време е бил пренебрегван спрямо всички останали сетива. Нали, знаем, че зрението е най-висшето и така нататък. Вкуса винаги е бил смятан за изключително вулгарно сетиво, защото от една страна е свързан с материалното, с тялото, най-телесното до сетиво. От друга страна, редовно той е бил свързан и с животинското в човека. И от тази гледна точка, обикновено често така автори, които пишат история на сетивата, примерно една дисциплина, която е много интересна, показват как фактически до 18 век по край лакомията изгаря и вкусът. Едва по-късно той някак си ще вземе реванш, когато във Франция се създаде така, най-прочутата, може би, европейска кухня, френската, и тя ще се институционализира. Ще се създаде онова, което се нарече гастрософия, нали, това е философия на стомаха, философия на храненето. Български хубава, много хубава книга. На български има, да, доста, поне две книги, които са интересни. И така, просто може се естетизира. Но то е свързано с естетизиране, то е свързано с естетизиране на вече не на грозното, както Рабле прави в някакъв смисъл, описвайки премеждията и авантюрите на Гъргантюа и Пантагруел, а в един малко по-изящен контекст. Имам едно предложение. Да въведем една нова рубрика накрая, защото останаха някои неща, които наистина ние бяхме си говорили. Една рубрика, някаква препоръка по темата, да речем. Какво бихме препоръчали по темата? Защото... Жълта рецепта. Да. Не какво да правят, а какво да се прочете, примерно, някакъв източник или някаква информация допълнителна, нещо, което е останало така или иначе. Като остатъци, нали, да ги издеми тях, нали, да не ги хвърляме. Да ги претоплят малко. Да. И това е, примерно, ако приемате да го направим това нещо, е всеки... Като десерт. Като десерт, да. Някакъв, някакъв вектор от тая тема, за която ние говорихме, към нещо друго по нея.
нали, която е свързана, нали, в крайна сметка с тази тема. Ако го приемате, аз мога да разкажа наистина за този филм, който вече му споменахме името, Голямото плюскане. Коя година беше, Варя? 50-те? Не, повече. 60-те години. Цветен е филма. Цветен е филма, но става въпрос за четирима приятели, които всъщност отиват на едно място, което е притежание на един от тях. Без да го спъва, мисля, че то не може да се развали този филм. Той няма в себе си някакъв особен сюжет, за да го развалиш, като го разбереш и като го знаеш предварително. Отиват там, за да ядат, ама да ядат по такъв начин, че да умрат. Тоест, да ядене до смърт, което е нали, извън всяква мяра. А ние говорихме през цялото време за мяра, нали? И те наистина в някаква степен виждаш как отвъд тая мяра дори и лакомията вече не може да оцелее. То е просто тъпчене. Това е едно физиологическо напъване да вкараш в тялото си някакви други неща. Дали е храна? Да, макар че те го готвят много красиво, много хубаво, най-качественото месо се взима. Па, може би тук наистина трябва да спръз да не разваля до някъде филма, но действително полагат огромни усилия това нещо да е, нали, някакси естетическо удоволствие, което води обаче до абсолютно физическа смърт. Всички умират в някакъв ступор, така да се каже, от едно препълнено тяло, нали, от което издава газове или просто замръзва и така нататък. Смъртта им е много специфична и четиримата, разбира се. Има и секс, така че гледайте го. Шегувам се, нали? Но и то секс с дебело тяло, нали? Това е основното, нали? Другите тела не издържат в този свят на голямото плюскане. Така, не ми го продаваш. Еми не е нужно, аз не знаеш, че продавам. Но идеята ми е, че показва нали, как може наистина да твърдето, на което бяхме видяли в дефинициите, нали, на няколкото вида лакомия, как твърдето може да изглежда, когато прехвърли наистина всякакви граници. Защото аз наистина не си спомням, нали, някой да е правил, или това е художествена измислица, може би, па може да има истина в него. Не пише, че е по действителен случай, но някой действително да има такъв проект. Нали, макар че имаме страшно радикални естети, да ги нарека, артисти днес, но не съм чул някой, нали, да еде до смърт и това да е неговия проект. Пръсне. Да, до пръсване. Разбира се, филма идва от специфичен контекст, който е свързан с една доста радикална критика на консумеризма, който знаем така добива своите първи очертания именно през 60-те години, да кажем, особено във Франция, нали, с появата на тези концепции за обществото на благоденствието и така нататък, с бума при това, нали. И в този контекст наистина филма се представя като много-много радикален опит да се критикува консумеризма, който завладя обществото. Аз също се присъединявам. Според мен това е един емблематичен филм за разбирането на това, което се нарича лакомия. Абе да си хапват, бе, да не има уроки. Ма то не си хапват. Огром, те се тъпчат. Той не може да седи вече и друг му го тъпче в устата и така нататък. Това е усилие, не може да го направиш сам, разбираш ли? В един момент лакомията не ти е достатъчна. Трябва ти друг, който ти помогне. Ми ето, в смисъл, в крайна сметка стигнахме до нещо положително. Нали? Винаги работата в екип е по-продуктивна. Ето, да. Добре, момчета. Завършваме ли за днеска с нещо лакомия за говорене? Няма кой какво да препоръча друго. Само аз препоръча. Еми, ти си единствения лакомик. Окей, добре. Добре, еми, благодаря, че бяхте с нас и днес в нашото лакомо издание. Да се надяваме, че ви беше вкусно. Пълно с лакомство. Пълно с лакомство, окей, ужас. Не знам, доста кринч. Също така, ако решите да ни подкрепите под една или друга форма, това може да е по следните начини. Нали, да ни пишете за нашето съдържание, било то във Facebook, било то в нашия сайт на RatioBG. Имаме формичка, където може да пускате. Може да пишете също на info@RatioBG, ако харесвате мейли или съответно в нашия Discord канал. Може да ни пращате храна. Може да ни пращате храна, може да ни пращате гълъби, които също са храна. Няма значение. И също така, ако искате пък да ни подкрепите в контекста на капиталистическия свят, в който живеем, можете да го направите на ratio.bg/support. Това беше от нас за днес и до следващия път.